Дарителска кампания на шуменската фирма Lift.com AD стартира в средно училище Йоан Екзарх Български. Ученици получиха подарък от фирмата – автобиографичната книга на футболната легенда Христо Стоичков – Христо Стоичков – историята. Двата ни мотива да направим тази дарителска кампания са децата всички, дали ще са футболисти и се възхищават на футболната легенда Христо Стоичков, да се докоснат до тези прекрасни книги. Вторият ни мотив е всички млади хора в България и моя ученик, и моето дете в трети клас уча в СОУ Йоан Екзарх, съм благодарна на ръководителите, на учителите, на директора на училището, че правят така децата да влезат в библиотеката. Когато има една хубава книга, всяко дете ще има мотив да влезе в библиотеката и да започнат да четат книги, да се образоват. Директорът на средно училище Йоан Екзарх Български благодари както на фирмата Дарител, така и на община Шумен за инициативата. Мисля, че това, че кампанията дарителската стартира в нашето училище, не е случайна, защото така последните няколко години назад във времето нашите ученици доказват, че освен отличници в учението, разтоварват в свободното си време между ученето с футбол и това добре им се получава, защото не само разтоварват, но и печелят състезания, турнири. Първи до книгите се докоснаха част от децата на средно училище Йоан Екзарх Български, които и активно тренират в футболен клуб Юнак. Тази година малките футболисти завоюваха призовото първо място на областното първенство по футбол по време на ученически игри. Дарителската кампания ще се проведе в 20 училища и 10 детски градини.